по едно. Не, Вели вкъщи, детето е болно. ще има списък, графики, домашни задачи. Въпросът Вели, защо ракията пак налази? велики, велики, вели слаб. Дай чашата, брат, не се прави на заспал. Велики, велики, вели слаб. Утре ще си мъж, ама днес си генерал. Пи, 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 че утре ще те чакат. Пи, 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 читащите не прощават. Пи, пи, че утре ще те чакат. Пи, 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 читащите не прощават. Кой е ерген? Вели слаб. Кой ще слуша? Вели слаб. Кой ще плаща? Вели слаб. Вели, брат, не се шашкай от брака. Живота просто отива си към мрака. Преди имаше свобода и бензин, от утре имаш бюджет и семей.